Много различен иноваторски стил, рискова гимнастика и авторска музика. Всичко това се отличават новите съчетания на грациите от националния отбор по художествена гимнастика за Олимпийската 2024 година. Треньорът на ансамбъла Весела Димитрова отново поднася на публиката изненада при музикалния си избор. Композицията с пет обръча е по емблематичната мелодия на Енио Мориконе от филма «Професионалистът», преплетена с български фолклорни ритми. Програмата на Боряна Калейн пресъздава състезателният и път. Чрез съчетанията си тя разказва за триумфа, който е достигала, и за трудностите, през които е минавала. Стиляна Николова впечатли зрителите в зала София с играта си с бухалки, които са озвучени от направен специално за нея аранжимент на песента «Хубава си моя горо». Имаме изключително високо заложена трудност в съчетанията и много сме наблегнали на артистичността, така че ни очаква страшно много работа и да вярваме, че момичетата ще бъдат добра кондиция на най-важните си стартове.